На 25 декември 2024 година се навършват 35 години от създаването на Школата на новата епоха – Международна школа знание. Приветстваме всички ученици на школата и всички хора, които усещат настъпването на епохата на светлината и са готови да помогнат на учителите на човечеството в каузата за общото благо. В малко селце край Санкт-Петербург, близо до река Оридеш, се ражда школата на новата епоха, която, подобно на поток, става река и започва да се разпространява по целия свят. Първоначално на школата е дадено името Школа за духовно, нравствено и физическо преображение. На 25 юни 1991 година учителите на човечеството отварят канал за връзка с надземното, по който започват да се осъществяват космическите напътствия, започват да се предават посланията на новото време. Чрез посланията се предава знание от стратегически характер за цялото преходно човечество. Настъпило е събитие с епохално значение, започва повратна точка в историята на съвременното човечество. Започва предаването на всички основни за времето явления, случващи се на земния план. Школата е създадена във времето на Божия съд, огненото кръщение и последната битка Армагедон. Задачата, поставена пред учениците, е да помогне на човечеството да се издигне на нов етап на еволюция, да навлезе в шестата раса. Школата следва пътя на широкия синтез. Синтез на Агни-йога и учението на Порфирий Иванов. Агни-йога и Бхакти-йога. Синтез на всички други светли учения. През годините са получени и публикувани стотици брошури и книги, които представляват продължение на учението на живота. Знанието се дава за времето, в което живеем. Предава се това знание, което ще помогне на хората да преминат през най-значителните житейски изпитания. В учението Агни-йога четем: ограничаването само до задължителните училища показва феномена на невежеството. А Буда казва, че невежеството е най-голямото зло. Призивът към просветление, отправен към младежите, е: учи, учи и учи отново. Човечеството в края на Кали-юга в по-голямата си част деградира, загубва своите духовни насоки. Школа знание е протегнала ръка за помощ от огнения свят. Това е фар в бурното море на Армагедона. Това е възможност за ускорено еволюционно развитие под ръководството на учителите на човечеството. Задачата на школата е широко духовна и образователна дейност като отговор на основното изискване на времето. Да бъдеш в средиците на школата е да станеш истински воин на светлината и да действаш под ръководството на великия учител Мория и да смекчиш духа си под вражеските стрели. В писмата на Елена Риорих четем: сърцето е изпълнено с дълбока благодарност към учителя за неговата непрестанна грижа за всички, които са отдадени в служба на общото благо. Колко още трябва да се направи, вие знаете колко малки са редиците на съзнателните борци за светлина, за основите на битието и какви множества са от страна на тъмнината. Разбира се, космическата справедливост и целесообразност идват на помощ. И сега сме свидетели как се навива свитъкът на кармата. Пише Елена Риорих, 27 януари 1937 година. Нека се поклоним с дълбок поклон на самия Всевишен Господ, който ръководи школата на новата епоха.
Дълбок поклон пред велики учител Мория, събирател на расата, за неговото ръководство и грижа за нас, учениците на школата, за неговата титанична работа да освободи цялото човечество. Голяма благодарност на учителите ни по хуманност, водещи школата и спасяващи земята. Нисък поклон и сърдечна благодарност на земните ръководители на школата за трудът им, за общото благо. Слава на всемогъщия Господ, слава на велики учител Мория, слава на учителите на човечеството, слава на земните ни учители и ръководители, да живее великото бяло братство. Стояна Огняна Христова, Международна школа знание.